Anne. To zgodnia ci uterasa, ty teraz znasz, jeśli gustała.
Той, който ще учиш. Той трябва да стане модерна начала. Какво се ли да бъде? Благодаря. Да насоча тук модели, а? Не. Малко звезда. Да съм един човек, чешко на мати. Леви. С стил, дистанцирам хората някакви. Бариера между обществото с стил, брат. Съм изгубен. Така, имахме цепочила, правим някакви тръгни, които не са адекватни за това, то всичко е, че вече трябва само да видим строи куче да Подозирам, че тази форма не са пробвали до сега. Добре ли са? Не знам. Да разнещо добре. Да разнещо добре. Ти нека първо чай сам. Да. Još se kreće. Първо наплюхнете. се за отпускане, което ще играем. Надявам се да стане. Само се измориш, ще кажеш. Първи път съм стала колкото по-късно се нагряваш, дали ти почва да Олега, задяваме се, колкото Върху него? Викте върху него. Не трябва да пикае.
Ми. Повече пари, часа, състезанието повече от 6 лева, а това за благословие. Видеото Не, дайте ми всеки. Ставай! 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 Едно, две. Табуретки си да гледаш. Ти къде да последно? Къде беше? Къде беше? Ти ги дара. Ти. Момента нещо прави. Може да не си видяла. Може, че не вдигай духовата. Нещо не сме много. Бимба трябва да го намери. Бимба го изгубила. Аз искам да гледам. Но ти ме караш, когато аз изгубя титанчоното, ме караш. Но когато Марти изгуби титанчоното, Марти го караш. Няма да го. Защо че? Къде го е сложил? И аз не помних, аз просто започнах да търся. Само къде го оставим? Къде го ти защо го бавиш? Падна. Как се чуе при Мартин? Аз не съм ходила там. Ходи се един. Вие ходихте тук. Ти го ходи, Бимо ти ходи си тук, да ми слагаш с гащи от устата. Да. Бимба го това гаща от устата. Не, няма власт. Само Заради две. Мама трябва да ява най-много. Не съм яла. Колко си ява, мама? Там е стоя. И аз две. Бимба ламята. Какво правите? Да не може да аз ще взема. Може ли? 9 мати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Но има още една и аз ще взема. На мен тостата. Ще взема. Добре. Антон, обичай се. Антон, Утре имате ли физическо? Не. Имате тренировка. Ама там задължително това. Не. По-скоро горе-долу, защото ние статичаме. Днес няма да ми за кога да се къпа. Имаш как да няма. Ама има ли толкова вода, коли? Казах да бъде. Отиди, Мартина, да се къпиш. Някой не иска, но ти не научи. Къде са били? Само Антон не знае, когато питах. Да, защото аз не гледах. Мога да ти кажа, вода е така от на бъде. По-добре сега, отколкото. Вода има. Защото сега водата е горе-долу хубава. Горе-долу. Аз те пуснах, тъкмо си хванах, съм хванал, слагам си, толкова си и вече ставам ледена вода. Не е верно. Не си нека да. И да летам. Аз съм се къпала на ледна Не бе, вода. само да си. Не знам колко се добре. Това е на гласа по ледена. Както е прави така. Мартин просто иска да не се къпи. Това е съното. Иска да си остане миризлив гъс. Топли водата, сега колко са. Газове, Ние на ледени и много гореста. няма да нагласиш. Аз защо на гласа вече се измързва. Бебе, да ти нагласи на водата пере. Знаеш как прави? Това това ли са?
Най-изпитото. Второто най-изпитило и най-спокойно обаче. Най-спокойно е. Ново ли е, Бимбо? Това е Хайтейл. Те го играят. Хайтейл. Да, не вярваш ли? Ако така си казваш, защото аз не... Това е най-новата версия на Майнкрафт и е по-добра от Майнкрафт дори. Не знам, че Майнкрафт ще бъде забравена. Не, пак се има, но това е по-добрата версия. И Creative Mode вече може да прави по-лесни строения. Тук, в тая. Да. Как по-лесно да строиш? Но единственият проблем, че нямам телефон. Значи версията ще остане доста. И струва 20 евро. По-скъпо от Майнкрафт. Bedrock само. Но когато вече стане не Early Access и вече на телефон ще е 100% или безплатни, или поне 5 лева. И тогава Майнкрафт те умре горе-долу. Стане значи по-малко играчи. Сега Майнкрафт Bedrock е най-популярната, тя си остане жива поне. За няколко години. Защото много време отнема да направят игра за телефон. Какво значи? Тази стане се стане и за телефон? Да, но бъде след 2 или 3, дори може би 4 години. Да, не става. Да не става. Иска за тази игра да не става. Първо, не знам как се играе. Обам ще чупя и аз се чупвам по-бързо. По-трудно ще бъде от Bedrock версията. Да, но строението, защото ти обичаш да не играеш толкова с оцеляване към истината си. Повече да създавам модове, а аз не знам как да създам мод в тази игра. Също като при Майнкрафт. Разлика каква? Мога да изисква zip файл, да импортира, да отварям от самата Майнкрафт. Това е свързано с Forge. Значи можеш директно от Forge да прехвърлиш в тази игра. Не даш ли го? Не го ли помниш? Тази дума, че не помня някъде. Create Mode, не го ли помниш откъде е? Не, Create Mode. Креативно.
Да. Той е от Форд. Само да се стегна мъка да го прехвърля. Ако отворя в страната. Той си има там. Тя файл си използва zip. Ще ви, когато си играеш. Не съм играл тази игра, само знам, че е най-добрата. Не. За който съм чувал. Моли с телефона. Телефона.